Добре. Здравейте, хора! Така... Както виждате, аз съм в... Добре, както виждате, аз съм в тайгата и в момента имам покрив на себе си. Това е втория етаж, довършен вече. Има листа по тавана. Направих също по същия начин прозорци, съвместно прозорци слагах такива. Минаваш напред, ето е моята стая, това е на балкона. Да. Тук имам в тъпия чест. Добре, и ето е моята лодка. Така... Да, добре. Много як байом, всеки ден вали, много ме хефи мен. Добре. Добре. Направих си един колдрън, сложих си цветя в потките. И тук са ми те работи. Тук са ми те работи. Тоест дървото, там са ми... Не знам какво, всичките неща хвана. Тук са ми изкопаемите и... Тук са ми скъпоценностите. Така, в момента, ако виждате Options, игра на нормално, така че... ме е страх много от крипъри, педофили. Добре, следно. Така. Ще трябва да бъда предпазлив. Ето, затварям. И това е моята мина. Направих си я с листа. И не знам дали се вижда, обаче това ще го копна. Така е додолу, докъдето всъщност почнах да копая. Там има един чест, тук има една фурна. Пак от Технополис. Дърт имаме. Имам. Добре. Скок назад. Скок на страни, скок назад. Минам назад. И... обезопасен съм. Така. Искам само да забележите нещо. Как е възможно? Мечът има 6 атак демидж, а брадата има 9. Мисля, малко по-бавно, обаче няма смисъл вече. Педофил! Педофил! Първият педофил! Първият педофил! Педофил! Скелет! Скелет, педофил! Има и други работи. Майко. Профиля не ме засилва, профиля ще гръмне. И лагна. Не. Няма да се получи вече това. Бях свикнал да си играя с... what the fuck? Каква дупка направи този, бе? Ти моите дървета ли ще гърмиш, бе? Хора, мисля, че той иска да ни каже, че ни гърми само дървета. Фак! 9, не, къде толкова много крипари, бе? Не, моля се, не. Много лаги. Едно, ще се справя с едно. Фак, откъде толкова много, бе? Не телефон? Не. Мен ме е страх. Ме е страх просто. Ще го играя на изи. Не искам да ме гърмят постоянно, че не са да ми лаги. А те по-големи педофили не съм виждал, значи.
видят някой ход, го изнасилят веднага. Боже... Те нормални ли са, бе? Не! Където? Не го искам, не те ще. Не искам малките, не ги искам малките. Стойте. Само за секунда. Пукни, бе, копеленце грозно малко, бе. Пукни, бе. Искам само си събера на спокойствие нещата и да правя грозните дупки. Къде ме гръмнаха втория път? Добре, анди тук. Ето къде. Моята горичка ли, бе? Моята ли, бе? Боже... Как ми пръснаха айтемите само. И после ходете се чудете, що ги наричам крипъри педофили. Са малкото щеше да ме убият също ли, бе? Не. Аз обувките си изгубих. То да беше друго. А не, точно до къщата ми са гръмнали. Има гъби по дървета. Точно до къщата ми са гръмнали. Педофилчета грозни. Вземете, спрете си, държите куровете и направете нещо, което наистина ще бъде полезно. Или аз ще го направя. О, скелетън бонус. Сега ако съм си изгубил нещата, мъртъв съм. Толкова много неща имах. Просто жестоко. Къде е гръмнал този, бе? Къде е гръмна втория крипър? Тоест първия на практика. Искам да ходя го фана, да го чукам. Толкова неща изгубих, бе. Толкова бяха, бе. Ох, добре. Виж, това е от крипърите. Аз съм... Не само да не ми се изпарили, бе. Къде е гръмна втория? Беше наблизо, някъде и тук беше. Някъде тук. Кирка! Значи гръмна тук. Да, гръмна тук. Добре. Така. Гръмна тук, развали всичко. Къде ми е пръснал айтемите, само ли Господ знае. Аз съм възмутен. Значи не може да те ланшотва по този начин крипъра. Добре, те с крипъри, някои като малки, да не ги е шила в носа. Искам да си поправя всичко направо. Искам да го поправя всичко това. Искам да ми се религиозно като странно. Сигурно ще изглежда заради дърта. Внимателно да сложа. Не. Ще трябва да се въоръжа. Или просто да не излизам от вкъщи.